жевята. Ето го почти завършения футболист. Отрепаха Алекс. Как сте? Интервю малко. Как сте? Всичко е си! Подай! Това е Кристиян Красимиров. Това беше пропуска на века. И това е възможност. О, Алекс! Той се пробва, че ще бие. Това е моя малък брат Сакатия. Алекс умира. Това е моя малък брат Сакатия, който иска да ме удари. Бахти, Сакатия се мръсна гадна. Бе, бе. Много е тъп. Гледай го пътоя. Ето го тук пак се показва той. Това му... О! Крис. Сега това е Кристиян. Опа! Това бива един завършен футболист. Сега той ще поддържи камерата, защото е по-завършен от всички. Той казва бегли бе. Сега Крис ще поддържи. Как да закрепим камерата? Пипо! Дръж! Я дай да видим клипа. И това беше от нас. Не показвам. Това беше от нас. Гледайте да не правите като тези хора. Основно това, което вижте в последния клип. Направо ще изкофеят родителите му, но това беше от нас. Това беше от нас. Може да има втора част след няколко секунди. Сега да изгледаме клипа. Чао!